Вие сте с борсовата информация. С разнопосочни резултати приключиха борсовите сесии в Чикаго и Париж в първия работен ден от новата седмица. Докато във френската столица брокерите осребряваха печалбите натрупани от пшеницата, през последните няколко дни отвъд океана хлебното зърно продължава да поскъпва. При царевицата предлагането е голямо, но цената остава сравнително стабилна, като Париж затвори на зелено, а Чикаго на минус, въпреки износа на 148 000 тона американска продукция в посока Мексико. За отбелязване е също така, че Съединените щати продадоха 264 000 тона соя, без дестинацията да е станала обществено достояние. В резултат на това контрактът в Чикаго поскъпна до над 12 долара. Ето и подробностите. С 9 цента и четвърт до 826,25 за бушел се покачи цената на декемврийската пшеница в Чикаго. При курс на еврото от 1 долар и 13 цента, това прави 266,92 евро за тон. В Париж същият контракт на хлебното зърно излезе от предлагане. В последния си ден той поевтиня с 2,50 евро до 294,75 евро за тон, като при над 32 000 сделки бяха изтъргувани повече от 1 600 000 тона. Американската царевица със срок на доставка през последния месец на годината поевтиня с 3 четвърти цент до 576,50 за бушел, т.е. 199,57 евро за тон. Европейската царевица записа плюс 1 евро до 244,75 за тон. Тук продажбите бяха в размер на скромните 18 000 тона. Отвъд океана януарската соя добави 13 цента до 1257,25 за бушел или 406,15 евро за тон. За разлика от соята, при продажбата на 202 000 тона рапицата в Париж загуби 3 евро до 707,25 за тон.